Здравейте, Дримари! Днес започва моят влог вторник и имаме си традиция. Реших да снимам тази седмица, защото ми предстоят някои много вълнуващи събития, които искам да запазя за спомен. Днес съм на едно много вълнуващо място, нещо, което за първи път ми се случва в моята кариера като блогър и влогър. Но тъй като все още не знам дали мога да ви издам, няма да ви казвам нищо за сега, само ще ви кажа, че е много, много вълнуващо и много различно от това, което съм правила до сега. Също така, вечера съм на рожден ден на две много специални дами. Имаме и годишнина от сватбата с Боби. Има и някои събития, така че има доста интересни неща. Останете до края на видеото, за да ги видите. Прибрах от интервюто за БНТ. Радвам се, че мога да ви кажа. Беше много вълнуващо за мен. За първи път ми се случва да давам интервю за телевизионно предаване. Надявам се да не ми е за последен път, защото страшно много ми хареса. Екипа на предаването беше много мил, много сладък и много им благодаря за разбирането и за това, че бяха търпеливи към мен. Интервюто ще може да видите по БНТ 2 на 12 октомври от 5:15. Ако има някаква промяна, ще ви кажа малко по-нататък, но за сега това тогава ще бъде излъчено. Моето интервю е свързано с това как обработвам видеа, нещо, което страшно много ми харесва и се радвам, че мога да споделя с повече хора моята страст. Така, аз съм готова да тръгвам, отивам да се видя първо с моите приятели, след това отивам на рожден ден на Валери и Мария. И ето това е туалетът ми за вечерта. Вие сте го виждали вече, ето тук някъде ще сложа снимка. И да, гримът ми е от през деня, само си смених червилото и тръгваме. Видях се с моите приятелки, сега съм се запътила към Кото, където ще бъде рожден ден на Валери. И много се вълнувам, нямам търпение да ги види. Чакай ме, бе! Ето и едната рожденичка. Хело! Къде е рожденичката? Бърли гърл! Подаръците. Много ви благодаря! Покажи твоя. А, така. Опа! Бики секрет! Здравейте, Дримари! Ваня и Валери отидоха от туалетната и ме оставиха сама, така че се включвам супер набързо. Малка страда, не съм сигурна въобще дали ме чувате и където ще трябва да гледам. Но се надявам нещо видео да ви хареса. Пращам поздрави на Ивана! Здравейте, Дримари! Днес имаме годишнина с Бой, правим 3 години, както се оженихме и съм много щастлива. Ще си имаме гости днес, нашите кумове сме ги поканили на гости, ще им сготвим. Сега е време аз да се заема с гарнитурите и салатата, а Боби ще се заеме с основното, тъй като той ще прави пържоли. Аз се заемам с нещата, които имам да правя, чакам Боби да се прибере, за да може да сложим масата, да подготвим всичко и когато дойдат нашите кумове, всичко да е готово. Идоха, здравейте! Здравейте, Дримари! Здравейте! Чакайте да ви покажа само картичката от Рая, която тя самичка е направила и написала. Много е як. Така, ето го и Боби. Нашите гости си тръгнаха и ние ще си допразнуваме самички. А какво ще правим все пак за годишнината, можеш да кажеш ти. Що? Може да ми кажа. Добре, аз ще ви кажа. Значи миналата година по това време Боби ме изненада с пътуване до Венеция. Беше супер романтично. Много добре си прекарахме влога от Венеция. Ще го оставя долу в линк.
в описанието. Тази година аз го изненадах с пътуване до... до Париж, така че когато вие гледате това видео, ние вече сме в Париж. Там ще празнуваме нашата годишнина. На мен това ми е мечта от много отдавна и се радвам, че заедно ще отидем там. Надявам се да ни хареса и ще видите блоки от там, така че очаквайте скоро и такова видео. Здравейте, днес ви посрещам направо на път за събитие. Почти 9, още не съм тръгнала, сигурно ще закъснея малко. Днес има събитие на Lancome, на което ще присъствам. То ще се проведе в Paradise Mall, в Дъглас. И там ще пием кафе, ще си говорим за нови продукти. Това ще бъде и техния гримьор Ивана Лисак, която много искам да срещна. Така че надам сме се запътили, ви идвате с мен и ще седим малко по-късно. Прикарах си много приятно с момичетата. Говорихме, си пихме кафе. А между другото, вие също можете да пиете кафе в Lancome и да се почерпите с макарони. Просто трябва да отидете на щанда, който се намира в Paradise Mall, в магазин Дъглас. Там ще ви разкажат малко повече за продуктите. Може да пробвате нещо, да пиете едно кафе, да се почерпите. Изобщо е доста интересна идея. До края на септември, разбира се, след това вече няма да имате тази възможност. Ние си прекарахме много добре, видяхме новата опаковка на техния емблематичен аромат. Сега ще ви я покажа. Парфюмът изглежда вече ето така, това е колаборация с Lady Pink, доколкото си спомням. Мисля, че това е първата жена станала успешна в сферата на графитите и затова цялата бутилка в графити. Не знам дали можете да видите. Хайде фокусирай, да. Изглежда много красиво, аромата си е същия, но просто опаковката е много-много красива. Мен сега ми предстои да си направя маникюра, защото си счупих ногата и съм без лак, така че трябва да се лакирам. Искам да приготвя и багажа, тъй като, както ви казах, утре заминаваме за Париж, все още нямаме нищо готово. И също така искам да се отдам на това си дочета или поне да прочета някои по-важни неща от пътеводителя. Купих си специален пътеводител този път, защото исках да съм малко по-запозната преди да тръгнем с място, където отиваме, различни факти и интересни неща. И познайте, отново нямах възможност да го прочета, съвсем в началото съм. Мисля, че съм прочела около 10-20 страници. Също така исках да ви попитам в това видео, тъй като имам планове да започна да снимам по 3 видеа седмично. Стига да ми го позволява времето и да имам възможност да ги обработвам толкова бързо. Бих искала да ви питам кои дни искате да качвам видеа и в колко часа. По принцип сега качвам всяка сряда в 6 и събота в 11. Но се чудя дали да не променя графика и да качам още един ден, така че може да ми оставите коментари отдолу кой ден, например понеделник дали ви харесва и дали понеделник в 6 е окей, тъй като това е моята идея, за да има през ден видео. И също така ми се иска всяка седмица едно от тези видеа да е на тема лайфстайл, така че да се дадат старите теми, на които си говорим, като красота, гримове, мода, пътувания. Но искам поне едно от видеата да бъде видео, в което обсъждаме интересни теми и за вас и за мен. Аз имам някои идеи, много ми се иска да заснемем с Боби видео за двойките, тъй като знаете, че ние сме доста време заедно, преживяли сме доста неща и мисля, че не сме експерти, но пък може да ви дадем някои съвети, които ние сме научили по трудния начин, а вие може да научите и от нас. Така че ще се радвам, ако ми кажете дали са ви интересни такива видеа, да си говорим за връзки, да си говорим за любов, за приятелство, за успех и защото всякакви такива теми, които ви вълнува, ще се радвам да ги обсъждаме, като аз ще мога да ви разкажа моята гледна точка в видеата, пък вие да ми споделите вашето мнение отдолу в коментарите и да проведем някакъв диалог, който да е полезен и конструктивен и за двете страни и вие да научите нещо и аз да науча нещо от вас, защото се убеждавам, че вие ми давате доста полезни съвети, за които съм ви страшно благодарна. И така, това са ми идеите от тук нататък за канала. Надявам се да успея да ги осъществя. И както казах, поне веднъж в седмицата, едно от видеята да бъде на тема как да се развиваме като личност, как да сме щастливи, как да се чувстваме добре, как да имаме пълноценна връзка и така нататък. Така че да, това са моите идеи. Вие може да оставите вашите долу в коментарите, ще се радвам да ги науча и ще започна с по-интересните. Така че това е всичко за днес. Благодаря ви, че останахте до края на този влог. Той беше малко така хаотичен, но
исках просто да запазя някои спомени и се надявам и вие да сте харесали този влог, да ви е било интересно. И очаквайте скоро влогът ми от Париж. Нямам търпение, просто не мога да повярвам, ако знаете колко дена си мечтая да го посетя. И така. Ще се видим отново съвсем скоро следващата седмица. Тогава вие ми пишете вашите идеи за лайфстайл видеа, които биха ви били интересни и полезни. И също така, мога да ви пожелая един прекрасен и усмихнат ден. Ще се видим отново съвсем скоро. Чао, чао!